Здравейте! Днес ще ви покажа как изглежда тристаен мезонет за 199 000 евро. Намира се на улица Боряна в квартал Овчи купел с гледка към Витоша и претак 16. Апартаментът е на минути от Българския университет, подходящ както за живеене, така и за инвестиция. За повече информация и оглед, свържете се с мен.